Ето днес как се направих за Хелоуин. Сега тръгваме на Хелоуин. За Хелоуин. Малко. Така, сега тръгваме. Капътя. Да ходим. Тей. Ето, приятели, първо се очерим тук. Потаката, след това потакаща. Тей. Занет. Зани. Да, звъни. Добре, там ни отварят за това. Така ни вече звънахме. И у нея ни отварят. Добре, тогава отиваме нагоре. Защото не също ни отварят. Така, сега отиваме. Отиваме сега там в тази. Така. И... Къде? Не. Къде е звънец? Като взимахме си един бомбон. Сега отиваме в другите къщи. Отиваме. Сега отиваме при Елмарка. Ето сега звъним. Звънахме. Сега чакаме. Чао, приятели!